Да, Полина Михайлов. Така, следващата задача има за цел да покаже неща, пак аз няма да ги казвам, след като изиграем, тогава ще кажа това е целта. Между другото, по отношение на външната броня система, ние имаме много важни неща, които ползваме в компютърните науки и програмирането. От една страна използваме външната броня система да съхраняваме числа, от друга страна имаме ефективни начини да пазим стойности по време на програмиране, когато знаем за тези неща и да използваме такива цифрове, които са подходящи, за да правим нещата по най-бързия начин. Няма да влизам детайли, ще се видите. Още по-интересното е, че вече в момента се създават и изнесат такива компютри, които работят вече не само на бинарната логика, а не използват така наречените различни множества, фъзи сет, такива компютри са квантовите компютри. Те използват стойност, която е не бит, която показва 1 или 0, а използват така наречения кюбит, който е стойност от 0 до 1 и използва така наречения вероятностен модел. Тоест, някой принадлежи в една група, но на 50%, примерно. А не със сигурност да или не. И тогава, когато интересно би било да направим такива задачи, които да експлоатират и този модел, това разбира се е по-трудно. Така че другото нещо, което се употребява, свързано с бинарната, въобще за двоичните неща и двоичните изчисления, са логическите операции, които страшно много се използват изобщо в програмирането и в компютърните науки и няма начин как някой да се занимава с тези неща да не ги знае. Така, сега преминаваме към друго, целта на което ще кажа разбира се накрая. И имате на разположение различни геометрични просто фигури, които са тук примерно квадрати, триъгълници, правоъгълници, едно кръгче, те са в различни цветове и тия цветове, които са тук са, примерно, виждат са основни цветове, това не е важно. Важно е сега, че не можем да си представим, аз няма къде да го направя, защото да виждате всички, така че сега ще го обяснявам повече. Важно е сега да си представим как, примерно, сме използвали да речем само квадратите и си представяме, че сме получили ето това, което може да наречем, че сме наредили тия квадрати в една редичка, така да го кажем, най-простичко. И можем да решим, че трябва това да бъде нашият резултат. И можем след това да кажем, че начинът по който бихме получили този резултат, трябва да използва указания, чрез които да можем да направим това. Нека да дадем пример за такива указания. Ето, дайте в кода ми помощно за мен. Ето ви опростяване на проблема. Това е приятелното, ще взема на ръчно. Благодаря. Така, опростяване на проблема. Опростяването на проблема обикновено става с ограничаване на условието. Тоест, вече го вкарахме в една лента. При ограничаване на условието може да се получи и по-сложен проблем. Това е една друга тема. Така че нашата задача сега ще бъде да кажем чрез прости операции как да получим това. Ако се представим, че те са разположени тук, ние можем да кажем, че сме получили точно това, което беше, когато получаваме инструкции от рода на сложи синия квадрат, след него сложи червения квадрат, след него сложи жълтия квадрат и след него сложи зеления квадрат. Това, какво сме казвали да се сложи, инструкциите, които подаваме, реално това са някакви команди. Във всеки език за програмиране има някакви инструкции. В много от тях те са текстови, в много от тях те са визуални, но така или иначе всички те са някакви инструкции. За една компютърна програма е особено важно кое след кое се изпълнява. Защото ако не спазя този ред, а не съм объркала последните две, аз ще получа друг резултат, а полученият резултат при едно програмиране е особено важен. Така че, вие сега ще имате за задача следната задача. Първо,
измислете си ваша фигура, която ще се направите на карирания лис. След което ще намислите инструкции, които реално ще бъдат вашите команди в езика ви за програмиране. В момента точно, колкото и просто да изглежда това, то показва две съвършено различни неща, които са свързани. Едното е, че говорим за инструкции за команди, каквито има във всеки език за програмиране, а второто е, че говорим за език и за команди в някаква конкретна област, а именно нареждане на някаква фигура от тези прости геометрични фигури. И това първият път, когато говорих за програмните езици, ви казах, че представлява едно много модерно направление в програмните езици, което се нарича Domain Specific Languages, т.е. програмни езици, които са свързани с определена област. Тогава инструкциите са конкретизирани спрямо това, което иска да получи. Така че вие същевременно в един и същи момент ще упражнявате и двете неща. Аз няма да казвам колко да е сложно, защото всеки може да направи толкова сложно, колкото си иска. Ако някой се затруднява, може да се абстрахира от цветовете. Може да си представя, че фигурите не са цветни. Това го давам за да ви бъде по-шарено и да мислите с него, а може да си рисувате на листа фигури. И е важно сега да направите езика, с който да получите определена фигура. Накрая ще тестваме вашите команди, като ползваме моите фигури и трябва да получим това, което сте намислили върху карирания лист. Може да ползваме квадрат, триъгълник. Да, може да си използвате части от тях, каквото решите. Да. Просто ви давам идеи. Може да ограничавате нещата до където ви хрумни. Може да ги направите само с две фигури. Може да забравите, че са цветни, но може да направите цвета паралета. Зависи колко сте добри. Какво трябва ще направим? Това е много важно. Трябва да имаме ясни условия. Значи условията е следното. Харесвате си основни фигури. Начертавате си някаква фигура, която ви харесва. Нека да бъде просто, да не се самозатруднявате. Направете си фигура, която да се получава от основните фигури и си пишете инструкциите, чрез която сте я получили. Примерно, рисувай квадрат. Нарисувай окръжност или кръг. Тази последователност от вашите инструкции трябва да получи като резултат от вашата фигура. А друга фигура в това може да бъде, например, окръжност и кръгче. И то няма да е последователно. Не може. Тя да може да влезе. Вашите инструкции, това нещо получава ли са? Целта е инструкциите, които ми дадат.
дадете с моите фигури да получим вашия резултат. Една фигура е една. Да. Thank you.